Зрительнички, аз съм Ерсин. Днес ще играем Майнкрафт епизод 2. И във втори епизод ще направя къщата по-хубава. О. Добре, от тук ще има една тераса. Плашма, бе. Ще стъся къщата. Баси. А, ето. Наблюза. Къде е сега този? Надявам се този път да не ми лагва. Ела, тук е мангал. Що бягаш? Идвай, бе! Идвай, бе! Стъпя! Ари, бе! Къде се телепортваш? Къде си? Ако цигане! Глупак. О, ето го. Малкото Джимми. Как си там? Да ухвали малко храна. Яш. Малкото Джимми, дано да е добре там, да не му стане нищо. И в предишното видео исках 3 лайка, а пък в видеото имаш 5 лайка. Много ви благодаря. Не очаквах да има толкова лайкове. Да сега ще бъде от дърво, защото нямам камъни. Така. Трябва да се направи една опатка. На мен изобщо не ми лагва, само в видеото може да лагва. Готово. Сега. Така. Ако прави. Какъв е този звук, бе? Знам да се чува. Чакайте малко. Това се ходят тук минават някакви... Не знам да се чува. Дано да не се чува. Тук някой май се дразни на това. Това е колко да го събирам ли? И само ще, видео ще бъде само 5 минутки.
А сейчас проверю, что тут вам. И ваш задний сабляк, если хотите видео, то обновите. И чао-чао.